болница доверие една сравнително средна по размери болница с много ефективни звена. Малко на брой, но доста ефективни звена. Едно от тях е отделението по хирургия. Разполага с 15 легла, работят 7 хирурга. Консултант, главен консултант към отделението е професор Тома Пожарлиев, който известно е, че е доайена на хирургията в България, основоположник е на мини-инвазивната хирургия и е учител на много колеги. Тук има най-добрата апаратура, мисля, че в цялата страна. Имам и 3D техника, High Definition 2 техника, имам и робот. В болница има големи възможности. Както виждате, всичко се опира тук. Ние правим около 100 карцинома на стомах и дебело черво годишно в тая хирургия. Привилегия е да се работи в един отличен хирургичен екип, в който разчитаме един на друг и можем непрекъснато да се консултираме с такъв водещ специалист като професор Пожарлиев, на когото можем да разчитаме както за съвет, така и за техническа помощ по време на операцията. Като при нас се извършва целият обем хирургична дейност, както от класическата хирургия, така и в мини-инвазивната хирургия. Тя особено много се внимава, когато е рак на дебелото чело, да ни се правят ексцеси, когато са големи туморите, да ни се правят лапароскопски, да се правят по някакъв комбиниран начин, защото може туморът да се разнесе в коремната кухина. Три поколения горе-долу са събрани тук хирурзи, професора, няколко колеги, които той продължава да обучава, включително и специализанти от тази година. Отделението работи в абсолютно всички насоки на съвременната хирургия. Това е дебелочревната хирургия, тумори, доброкачествени, злокачествени на стомаха, на тънките черва. Жлъчно-каменната болест неизменно присъства в нашата програма. Оперативните интервенции на херни и на предна коремна стена, на диафрагма, цялата гама хирургични заболявания се лекуват с едни прекрасни резултати и целта е да се работи все повече мини-инвазивно, след време и с роботизираната система Da Vinci. Апаратурата, която имаме, е най-модерната, включително 3D апаратура. Това, което продължаваме да учим от професора, работейки с него всеки ден, дава и добрите резултати. Това е малка частна болница, добре се грижат, пациенти си в отделни стаи, сестрите са много приятни, лекарите са високо квалифицирани. Пациентите могат да разчитат на оказване на пълния обем хирургична помощ. Когато се налага, може да се премине от един метод към друг, от лапароскопска към конвенционална хирургия и обратно. Първото нещо за мен е пациента се чувства комфортно, се чувства на сигурно място и да усети внимание към него. Второто нещо е да получи качествена и навременна помощ. И третото нещо е, когато в хода на лечението и след като лечението завърши, пациента усети, че продължава да контактува с екипа, който го лекува, това за него, за мен е третото най-важно нещо. Да не се прекъсва връзката с пациента от началото на изготвянето на диагностичния план, терапевтичното поведение и след това пациента трябва да знае, че е пациент на звеното, където се лекува и болницата, на която се е доверил. Имаме отлични резултати. Осложненията при пациентите са сведени до минимум и може да се каже, че напълно липсват.